Предаването е Бизнес Старт, а ние продължаваме с разговор в студиото вече с Снежана Стойчева, управителят на Имоти.нет и Силвия Георгиева, която е основател на PropTech България. Добро утро! Добро утро! Благодарим ви, че сте наши гости тази сутрин. Започва 10-то издание на конкурса Real Estate Awards. Какво да очакваме? Както винаги, много награди за компании и експерти от целия сектор недвижими имоти. И тази година сме избрали доста експерти, които да бъдат в журито. Госпожа Силвия Георгиева е член на журито в една от категориите. Тя дава своята оценка. Аз се гордея, че 10 години прави този конкурс, който всъщност е единственият, който отличава компании и експерти в бизнеса с недвижими имоти. И сме се опитали да хванем всички аспекти в бизнеса с недвижими имоти. Заради това и вече 6-та година ще има категория PropTech и награда за дигитални решения в бизнеса. Кой може да кандидатства за категория PropTech? Всички, но разкажете ни малко повече. Вие ще бъдете част от журито. Да. Реално заедно с Нежи ние създадахме цялата категория PropTech, структурирането на процес на кандидатстване, защото критериите за кандидатстване са много по-различни, отколкото примерно да кандидатства сграда или агенция за недвижими имоти или брокер. Така че изградихме тази структура, която да може да оценява доста реалистично PropTech фирмите. Иначе да уточня какво е PropTech. Това са технологични решения за цялата индустрия на строителството и недвижимите имоти. Много хора смятат, че PropTech е само от Property Technologies, само технологични решения за недвижимите имоти, но реално това е много изкуствено деление. Покрива се абсолютно целият цикъл, жизнен цикъл на създаване на една сграда, от инвестициите в нейното създаване през процеса на построяване, след това на самия процес на отдаване под наем, на реализирането и по някакъв начин на пазара, управлението на сградата и включително последният етап е вписването на сградата в цялата конюнктура на един град. И там примерно вече влизат решения като Smart City, Smart Building, Smart Home. Разкажете ни малко повече за вашите наблюдения за това как се развива сектора именно в категория PropTech, защото знаем, че през последните години виждаме един изключителен технологичен бум във всяко едно отношение. Какво се случва обаче при строителството и при имотите? Ние наблюдаваме PropTech от самото зараждане на тази технологична област. Оперираме международно вече над 9 години. Една от първите асоциации национални асоциации в Европа сме. И общо взето имаме наблюдение наистина от самото начало. Има бум. Наблюдаваме съответно и много нови хора, които да влизат на пазара, нови играчи. Това, което ние наблюдаваме в годините е, че вече индустрията PropTech сектора, технологичния сектор, вече влиза в своята зрялост и съответно има технологични решения по различните вертикали на PropTech, които вече не се считат дори за иновативни, се считат за стандарт на индустрията, включително България. Има такива сектори, вертикали в PropTech, които са изключително злободневни, като EnergyTech, като ESG PropTech, като PropTech за управление на водите. Едно от първите дигитални решения за недвижими имоти е Имоти.нет. Кажи ни малко повече, Снежи, за това. Да, това е преди 25 години. Не съм сигурна дали не е дори първото решение в сферата на недвижимите имоти. Но да, тогава от тези писани обяви във вестниците един така иновативен, съобразителен господин решава, че това може да бъде направено в онлайн платформа. И всъщност не само е първата онлайн платформа, това е платформа, която има много първи неща в услугите, които предлага. Едно от нещата е този автоматичен импорт, който може брокерите или
агенциите да качват своите обяви, да публикуват в платформата. Платежната система, това е нещо съвсем ново в една такава онлайн платформа. Да има платежна система, в която да можеш да зарежеш виртуална сметка, да поддържаш активността на своите обяви. И през годините новите неща продължават да се случват. Това е за първи път и виртуални огледи да могат да се публикуват. Това беше много актуално в COVID-пандемията, когато достъпът до огледи беше ограничен. Сега използването на функционалност, базирана на AI инструмент, също е много важно. Това е тази услуга с виртуален хомстейджинг. Знаем, хомстейджинг е доста скъпо иначе, но това пък е една вдъхновяваща визуализация, хората да разберат какъв е потенциал на техния имот. Така че от една от първите платформи, бих казала, продължаваме да бъдем платформа, която да прави да внедрява все повече нови иновативни неща. И може би точно заради това станахме инициатор на тази награда, на тази категория в конкурса PropTech. Госпожо Георгиева, вие като експерта в тази област, какви са вашите наблюдения? Как AI променя изобщо, променя ли PropTech? Слага ли изобщо началото на една нова ера в това отношение? Вероятно сте чували за Gartner Hype Cycle. Изключително добре обяснява така в всякакви технологии и развитието. Винаги Gartner Hype Cycle така започва с един така бум в отношението към дадена технология. И този бум обикновено така много се как да кажа, насърчава от много медийни публикации. Всеки говори за дадената технология, след което обаче идва момента на реалното й приложение в живота. И тогава, според този цикъл, идва така наречената долина на загубата на илюзии. Тя продължава обикновено няколко години. Много са интересни тези цикли. Аз препоръчвам на всеки, който се интересува, да проследи къде се намира AI в случая. И след експерименти, определен брой години, за всяка технология е различен този брой, но той може да бъде между 5-10 години, може и повече. Съответно, вече се намират някакви приложения на дадена технология, които наистина да работят за хората. Така че моето мнение е, че в момента ние наистина сме изключително много в този хайп, в този така, прекалено много се говори за нещо, което да, съществува, то съществува доста време като технология, но в момента наистина много се бута. Специално за PropTech, това, което е интересно за изкуствения интелект, защото технологични решения с изкуствения интелект, както казах, от много време има и то не е нещо чак толкова впечатляващо, но това, което засяга изключително много PropTech, са така наречения нов вид недвижими активи. Това са дейта центровете за данни. Защото там се правят изключително много инвестиции от цели правителства. Реално битката за това къде да има такива центрове за данни е световна, международна. Така че това е по-скоро, което рефлектира, което е свързано пряко с изкуствен интелект и което рефлектира много повече върху PropTech, отколкото самото използване на изкуствен интелект в PropTech решения. Как пък от друга страна AI се възприема от потребителите, когато те използват платформи като Immoti.net и има вече намесата на AI? Доста, как да кажа, не скептично, но предпазливо, да кажем. Общо взето, това, което ми прави впечатление е, че в областта на недвижимите имоти дори и дигиталните решения по-бавно се възприемат от хората. Има някакъв консерватизъм. Така беше и с самото приемане на сайтовете, които публикуват обяви, като че ли някак по-сигурно беше в вестника да видиш обявата. След това с виртуалните огледи все пак е по-добре, си казват потребителите, да се стигне до самия имот и да се разгледа на място. Виждам сега и с
тази функционалност смени дизайна, че няма този очакван интерес хиляди на ден да преглеждат, да пробват как да променят едно празно помещение или една стара сграда, как би могла да изглежда, например в тоскански стил. Госпожо Георгиева, кои са българските проптех решения? Така, аз първо бих искала да наблегна на факта, че България вече втора поредна година е пета в Европа, когато говорим за бройка проптек решения. Това е изключително постижение за нашата държава, защото реално пред нас само Великобритания, Германия, Испания и Франция. Реално от миналата година оставихме зад нас държави като Швейцария, като Нидерландия. Сериозни пазари. Много сериозни играчи в технологично отношение. И естествено са много комплексни причините. Никога не е само една причината, която играе за това една държава да се развива добре или да не се развива в проптек специално. Така че това е изключително съществено да се подчертае. Също нашият принос в европейския проптек е изключително голям, не само заради това, че сме пети, а заради това, че сме първи в цялата централна и югоизточна Европа. И така сме още от самото начало на проптек. Продължаваме да генерираме повече от 30% от технологичните решения в целият ни регион, който в принцип те са държави и включва и държави, които са, например, икономически много по-напред от нас, като Полша или Чехия или Унгария. Понеже постоянно се сравняват България и Румъния, как са двата пазара пък в отношение на проптех? Също е доста различно, защото проптек, както и всяка технологична област, зависи изключително много от държавните политики в дадена държава. Примерно, ние наистина специално за България сме позиционирани много добре в отношение на индустриалното строителство. Особено с Тракия икономическа зона, която е най-голямата в Югоизточна Европа. И това е много съществено, защото примерно Румъния бива позиционирана много повече като логистичен център в Европа, с много повече складови помещения или логистични сгради, докато при нас е индустриалното строителство. Има много хора, които не правят разлика, но разликата е огромна, защото индустриалното строителство е много по-сложно от това да се построи просто един склад. Така че в това отношение България е изключително силна. Реално сме топ 4 държави, които генерираме основните технологични решения за проптек в Европа. Това сме Германия, България, Полша и Австрия. Това са за мен индустриалните powerhouses на Европа. Така че това мога да кажа специално за съпоставка с Румъния. А какви са тенденциите относно българските решения и изобщо българското развитие на проптех? Това, което мога да подчертая, е, че примерно, ще дам пример с тези 3 много злободневни области, които са пряко свързани с европейското законодателство, което е генерирано покрай зелената сделка. Първо, Energy Tech решенията. Реално България е втора в Европа след Германия по бройка Energy Tech решения. Като Energy Tech, това са технологични решения, които са свързани не само с управление на енергия в сградите или в домовете, с управление на електроенергията в електропреносната мрежа, с управление на електроенергията между сгради на така наречените енергийни общности, включително управление на дейта центровете и решаването на техните огромни проблеми, свързани с електроенергията и нагряването, което е повишаването на температурата заради многото техника, която има. Второ място е изключително много.
изключително много. Да, така Германия е значително по-напред от нас, но така всички останали 35 държави европейски са след нас. Това е много съществено. Иначе, тъй като в Европа има 500 на база нашата база данни, която е най-голямата съществуваща в света с PropTech решения с европейски произход. Към 1 март тази година тя е над 6000 решения. И 500 са Energy решенията, наистина доста голяма конкуренция. 24 са различните бизнес модели, които са в Energy. Ние правим и такива анализи и се вижда, да речем, България кои бизнес модели покрива, кои не. Имаме и бизнес модели, които не са покрити и именно заради това, примерно, наблюдаваме последните 2 години наистина изключително висок пик, скок в навлизането на чуждестранни PropTech решения в България, именно в тази област. Това може ли по някакъв начин да застраши българския пазар? Да, може. Какви обаче трябва да бъдат, не знам дали мерки е правилно да кажем, но какво трябва да бъде държавната политика, може би, в това отношение? Или е въпрос на конкурентоспособност? Аз не мисля, че някой, поне не съм забелязала за всички тези повече от 9 години, които оперираме, някой наистина на държавно ниво нещо да е направил по този въпрос. Това, което ние реално правим е, че работим лично с български PropTech решения, за да можем да повишим информираността им за това, кои са свободните ниши. Защото ние наистина знаем кои са свободните ниши в абсолютно всяка една държава, в абсолютно всеки един вертикал на PropTech. И това може да повиши страшно много конкурентоспособността им и оцеляването им на българския пазар, в който те са възникнали и оперират първи, както и навлизането им в други пазари. В кои бизнес модели на Energy е силата на България? Тук би трябвало Силвия да отговори. Сега направо ще ви кажа в кои. Значи решения за комунални компании, тези, които оперират електропреносната мрежа. Ние сме наистина с много такива решения и това ни отличава изключително много, примерно от държави като Германия, Швейцария, защото не само бройката на технологични решения е важна, а и техният вид. Примерно покрай зелената сделка и таксономията, европейската таксономия, реално търсенето на много определен вид Energy решения беше така насърчено. И тези, специално този вид технологични решения, енергийни технологични решения са свързани с управлението на системите за отопление, вентилация и климатизация в сградите. Защото това се отразява директно върху обхват 1 и 2 за контролирането на въглеродните емисии. Съответно, в тези държави, които са от ДАХ региона, немскоязичния регион, наблюдаваме свръхнаситеност с такива решения. При нас не е точно така. И други решения, които имаме много силни, това е търговията с електроенергия, както и имаме компании, които наистина са международни лидери в областта на Smart City, Smart Lighting, Smart Poles. Много ви благодаря за този разговор. Снежана Стойчева, управителят на Имоти.нет, и Силвия Георгиева, основателят на PropTech България.